Здравейте, уважаеми приятели на бутонките. Минути след като Левски и ЦСК завършиха 0 на 0 в дербито на този кръг. Ще се опитам днес, за разлика от последните два епизода, да бъда по-спокоен, да говоря по-спокойно, защото, и ще употребя трети път тази дума още в началото, ми се иска левскарите да бъдат спокойни до първия съдийски сигнал срещу реванша, срещу Водогорец за Купата на България на разпети петък от 19 часа. Така, да сложим началото, иска ми се по този начин. Защото от гледната точка на сините, целият матч срещу червените мина в раздвоение. Хем играеш дерби с обичайния голям заряд. Хем няма как да си без едно на ум, че само след 5 дни те чака Лодогорец на реванш. Ти си го победил там с 3 на 2. Имаш огромни шансове да стигнеш до финала за купата. Левски гони класиране в Европа. Прави го, опитва да стигне по два пътя. Поне по единия от двата пътя. Може и по двата да стигне, може и по двата да сбърка. Разбира се. И винаги му опасността от два стола да остане на земята. Колкото и крайно да звучи това, защото голямата цел на Левски е в средата на юли, когато започва новия шампионат, да има готов отбор, който вече се противопоставя в играта за титлата. Ако сега класирането е за Европа стане, би било чудесно. Но, когато играеш дербито на националния стадион, в такава ситуация винаги е трудно. Когато само преди 3-4 дни си играл онзи изключително драматичен мас срещу Лодогорец, останал си без наказания за мен незаслужено получил втори жълт картон Кордоба, часове преди дербито ти се контузва най-опитния, на от звездите на отбора Георги Миланов, това огромни загуби за Левски. За другите водещи отбори може и да не са, защото те имат 18-20 равностойни футболисти, предимно чужденци. Влиза единия за мен, е го другия за треньорите е песен. Тук обаче, в Левски, подобни загуби са много тежко заменими, да не кажа драматични. И когато Левски понася най-голямата загуба в този матч, няма го треньора Мъри Штилов долу на тъч линията, нещата бяха много тревожни преди началото на добоя. Не знам вашето мнение за мача и слушах а, и коментаторите ни по Дарик Радио а, и Ники Ивчо, Ники сега записва бутонките от лена точка на червените. Те не бяха във възторг от бобоя, може би такова ще е общо мнение. Аз не бих бил краен, че не сме гледали кой знае какъв мач. Мача си беше съвсем нормално дерби. Лошото е, че за втори пореден път онова с нежното и сега дъждовното не виждаме голове 0 на 0. Имаше заряд, имаше сравнително не лоши футболни неща. Какво? направиха сините, какво не направиха, ще кажем след малко. Иска ми се, още веднъж да апелирам, левскарите, футболистите, тренерското ръководство е ясно, там са супер професионалисти, но футболистите да бъдат по-спокойни, да се успокъс, защото много емоционален товар се натрупа върху отбора за малко мачове. Мача с Черноморе, спечелен на Георгия Спарухо, беше като финал. Трябваше да се гони трето и четвърто място, да не бягат много Черноморе и Ботев. Мачът беше груп, мега емоционален и по трибуните и на терена. Лески спечели. След това дойде абсолютният триумф в Разград. Триумф от на точка на разположението на силите и така нататък. Всичко това само през 3-4 дни. И сега дербито. Товарът е голям. Момчетата са млади, отборът не е толкова сработен. И аз се притестявах преди днешния матч, че Лески много бързо прескочи едно-две нива на играта. Може би сте го забелязали и вие, които следите внимателно играта на Лески под ръководство на Мари. А, очаквахме това израстване на отбора да се случи по-дълго, за няколко месеца. И на лятото не се вече да видим а, подобна игра, която Лески показа срещу Водогорец. Тук много бързо стана сякаш прескочиха един-два лагера над базовия по пътя към, към най-високото и се опасявах, ще издържат ли психически, ще издържат ли физически. Ми те 110 минути играха само с цялото допълнително време в Разград. И са едни и същи тези момчета. Няма дълбочина в състава. На резервата скамейка са младоци. Плюс един Ради Цонев, който очевидно е загубил доверието на треньора. И без Кордови, без Георги Миланов, натежава. Всичко това натежава. Затова, според мен, без абсолютно ма, никакви оправдания, защото Лески не се нуждава от оправдания, завърши на равно и се държава абсолютно равностойно и достойно в мача. Сините би трябвало да си отдъхнат днес, макар че този равен не ги устройва особено в борбата за Европа през първенството. Не ги а, доближи много, по-скоро ги отдалечи от третото място, а дистанцията, където е Ботев, а от Черноморе на четвърта позиция в дистанцията остана съща. Черноморе загуби с нощи на комата. Така че Хикса стратегически много не устройваше Левски. Но чисто психологически, след като 3 години май Левски не е побеждавал червените, след като на трупа загуби и две години трепереше да не пада с разлика, защото видимо беше по-слаби отбор, сега в две дербита поред Левски завърша 0 на 0, но не е надигран. Левски имаше своите шансове днес, накрая обаче имаше и късмет, трябва да го признаем, защото на два пъти веднъж Ники Михайло спаси отбора, веднъж в отбори с червено, настреля с глава със последнето от корнер и Левски имаше и малко късмет. Разбира се, имаше и мал шанс в своите си положения. Да кажем какво играха сините Ники Михайло, в каквото имаше спаси, направо си спаси отбора, особено при тази ситуация, когато планжира ниско долу в и с ръка от тревата изби топката в защита. Аз си признавам, че се притеснявах малко от Вандеркап. От всички нови попълнения той ми се струваше малко по-дискусионен. Много добре, ще много грамотен, много научен, като всеки холандец, нидерландец, но ми струваше, че е малко тромав, малко неповратлив. Днес обаче момчето си игра без грешка. До обичайно стабилния, перфектен трансфер на Мъри, Сонко Сумберг. Двата бека окей. И Михайлович и Цунами. Цунами този път не прегоря за разлика от миналото дерби. В средата на терена Лески обаче играеше на приливи отливи. Нормално е в дерби да трудно да постига основната си цел да държи топката. Днес не се получи, обаче в дълги периоди много, много грешни пасове, много като на флипер разпокъсане игра и червените връщаха с грешни подавания, така че искаше ми се повече да видя от Филип Кръстев днес, особено в градивен план не го видях, искаше ми се от Илян Стефанов, той имаше хубаво гово положение, първото по време не реализира. А, в нападение огромно разочарование била Бари каквото и да кажем за него. Вкара някой гол, направи го в разград. но това му работа от централен Леси, като гориш има нужда от централен нападател. Това го вижда всички. Няма смисъл да го повтарям. Дано Мари отново да оцели, както направи с зимната селекция. Със сигурност се работи за това. Марин Петков днес прегоря, направи слаб матч след двата минали добова, в които влезе като резерви и вкара да е толкова важни гол. А днес като и титуляр не можа да замести Георги Иванов, от ляво Уелтън. Супер е през първото по време умори се момчето през второто. Очевидно, макар че до последното тормозеше Торицов и му изкара дори и жълт картон. Горе-долу това е. Левски нямаше резерви. Две смени направиха. Патрик Габрел Гарчев, Иван Горан, за по-малко минутки и това е. Вижте на другата резервна скамейка колко чужденци имаш и какви вариации могат да се правят. Така че много ще е трудно в плейофите. И за това трябва много-много да се успокоят, да си отпочинат, да възстановят, защото пак няма много време. Не е среда, четвъртък. Петък е мача, ама не е и чак толкова много времето, а никой не може да каже в момента дали Георги Миланов ще бъде възстановен за реванша с За огромно съжаление, Илиан Стефанов влезал супер, откакто е дошъл в Лески, той ще бъде наказан. Получи жълт картон. Не искам днес да влизам спорове с са съдята, защото за мен Кабако си е свири добре мача. Той най-добрият ни съдя. Питаха много хора по време на мача ми, писаха дали има жълт картон на Илян Стефанов приемам Кабаков. Може ще дигне, може и да не дигне, но приема Милян Стефанов гори за реванша с Володогорец. Ако и Георги Миланов е контузен, нещата наистина стават драматични, защото Володогорец ще излезе тук ранен да си отмъщава. Сега записвам след мача, предполагам, че Водогорец е стане официално шампион и той няма тази вечер след матча с Славия и Водогорец няма за какво друго да игра, освен за купата. Така че, ще е много-много трудно, въпреки прекрасния резултат 3 на 2 от първия матч в Разград. Много неща се наслоиха там. Левски трябва да е много-много-много ходно кръвен на реванша. Предполагам, че въпреки а, празничния ден, почивния ден, стадиона ще се напълни. Ако не е целият, то в огромна степен, дай Боже да е целият, ще има пак прекрасна атмосфера и би било чудесно Левски да спечели. Каквото и да стана обаче, от тук до края, всички в клуба, трябва и се надявам, много добре да се чули през конференцията, като Мъри ще даде. Веднага след края на мача в разград, когато записах бутонките и ги пуснах. Буквално излезах малко улицата в квартала да се разходи и да се проветри от емоциите. От мача и записа на епизода, дойде новината на телефона ми, че Мъри е казал, напуска българския футбол и така нататък. Помните каква истерия беше една а, така по нощ за много сини фенове, България и в чужбина. Дойде тази пресконференция. Много си искам да са чули всички в клуба какво е казал треньора, защото треньора в момента е безценният капитал на сините. Безценния капитал. Дори и днес с толкова проблеми Лески се държа достойно и беше равностоен. За мен беше по-добър през първото по време и отстъпи след почивката. Та, Мъри каза много силни неща. Много силни неща каза на прес-конференция. За мен говори прекрасно. На моменти даже говори като, като изтънчен политик от доброто старо време. Ма не от нашите, от тези елитните чужди. Каза истини, поиска подкрепа, още подкрепа. Той има подкрепа, но той поиска още. В Нагарена трябва да знае, че Стилов каквото каже, той го е мисил и е прав. И всички да му помагат с всички сили за да може Левски на лятото да още е по-добър и за да може сега, какво, с, сегашния състав, с сегашните кадрови проблеми, псините да вземат това, към което са се запътили, защото публиката е хиперемоционална. И чака, и исках. Феновете на Левски са разумни хора. Те виждат всички тези неща, за които ви говоря, но и виждат, че отбора дори при толкова проблеми надскача боя си, играе добре. И им си иска на сините фенове да видят нещо хубаво. Гръмка победа, трофеи и така нататък. Нормална човещина е след толкова години и време. Така че тук е много важно да се намери баланса между огромното желание и хладни ум, с който да се играе на терена. Затова пак казвам и днес аз се опитам да бъда по-спокоен. Два много емоционални епизода направихме. Стоилов каза нещо, което най-ми хареса. Всички сме в една лодка. Всички лескари сме в една лодка и, и имаме една посока. Не, много хора обичат лески, много хора. Грубо да кажем, един милион, така сме се спряли на тази цифра. А, няма как всички да сме приятели, всички да сме на едно мнение, всички да се обичаме, да се разбираме не е необходимо. Нужно е просто всеки, кой с може да дава своята подкрепа за любимия си клуб и да не се пречи на тези, които работят там. Така че за мен и Сираков каза силни думи на прес-конференцията този ден. А, Стоилов и Сираков като собственик трябва да получават подкрепата и отбора да върви напред и да чакаме сега края на сезона с развръзката. Понаправих малко сметки. Много е деликатна ситуацията около битката за трето и четвърто място, защото след това на Герен идва Ботев. Левски отива ректо на Черноморе. После, знаете, гостуване на Слави и догорец. до Мисълта ми е, че извън Левски, Черноморе и Ботев, от тези три отбора един ще изгори за Европа за Бараш. Ако приемем, че ССК бие Славия, разбира се, за купата и Славия няма да играе в Европа, тогава четвъртия ще играе на Бараш. Ако Славия няма да играе в финал за купата, тогава четвърто място помага за Бараш. Така че там е много деликатно, защото три отбора, Лодогоре, ССК и Славия на практика няма да играят за нищо. Приемам, че червените горе-долу ще си осигурят второто място стига Левски да, да спре Ботев на Герена, играйки за себе си, разбира си. Тогава тези три отбора, не играйки за нищо, могат да си пускат резерви, могат да си обиграват млади, могат да губят точки и, и стават непредсказуеми мачовете с тях на Левски, на Черноморе и на Ботев. Много е трудно да се правят сметки, почти невъзможно. За какви са шансовете? Та директните мачове заради този усакатен плейоф от тъпотията на Футболния съюз дават много малко възможности да поправяш грешките си. Само едно завъртане и край. Отиваш на тича. Нали сещате каква остановка ще чака на Тича Левски, когато може това да е директен матч за кой да е на Бараш или за трето място. И така нататък, и така нататък. Но, айде, всичко по реда си. Има много време до тогава. Левски има огромен шанс да се класира на финала. Иска ми се да не натоварваме този матч и най-вече отбора с връх очаквания. Нека стадионът е пълен, нека Левски получи подкрепата си, нека да е празник на Георгия Спарухов. Пък каквото стане, се си мисли, че Маристио се завръща на трениорската скамейка. След един мач изтърпява наказание, той си го изтрада достатъчно. Сега се завръща и а, той и отбора му дано да са здрави, дано да се възстановят, да няма и травми, се. томаш мач някаква друга болешка. И Сводогорец, каквото се получи, дано и съдиите, добре да знаят, че този мач е много важен и да не пречат на двата отбора, както го направиха на предишния матч в Разград. Спирам до тук, а, така с малко по-трес анализ на оценката и чакаме, разбира се, реванша на Лески и Водогорец в петък от 19 часа на Георгия Спорохов. Благодаря ви, че днес ни гледате.